Добър ден! Започват обедните новини на DCTV на 28 май. Аз съм Кирил Кирилов. Към акцентите до момента. Народните представители гласуваха създаването на временна комисия, която да изработи предложения за промени в Конституцията. За нейен председател беше избран Димитър Лазаров от ГЕРБ, а членовете са по двама представители от всички политически сили. Депутатите приеха решенията да бъдат взимани с обикновено мнозинство. Парламентарната комисия е временна, но без конкретен срок. Тя ще съществува, докато изработи промените в Конституцията. С тържествени церемонии в този час в Смолен и Карлово се посрещат военнослужащите от 28-я български контингент, участвал в операцията на НАТО решителна подкрепа в Афганистан. Министърът на отбраната Николай Ненчев и командирът на сухопътни войски генерал-майор Андрей Боцев присъстват на церемонията в Родопския град. Национален командир на контингента е полковник Георги Маргитин, а командир на взвода за охрана от състава на контингента е капитан Марин Цаловски от Карловската бригада. Драстично се увеличават случаите на ухапвания от кърлежи в Пловдивско. Популацията на насекомите се увеличила заради по-топлото и влажно време. Брой на ухапаните от паразитите е нараснал 4 пъти, съобщават от регионалната здравна инспекция. Какви са опасностите през летния период и как да се предпазваме от инфекциите, пренасени от кърлежи, вижте в репортажа на Даниела Добрева и Стоян Станчев. С настъпването на лятото и повишението на температурите през май, кърлежите нападнаха масово градинки, животни и хора. През последните 3 седмици охапаните от опасните паразити в Пловдив и областта са над 40 души. Въпреки, че една от причините са селскостопанските животни. По-голямата част от нахапаните са в областния град, съобщи професор доктор Мариана Стойчева, началник на инфекциозна клиника. Понякога те изобщо не идват за консултации при нас, охапани са, но личният лекар се справя с това. Или пък и въобще не идват и да не търсят лекарска помощ хората. Но през последният месец имаме 8 пациенти. Большинството са с марсилска треска и двамата са с лаймска болест. Нашествието на кърлежи е провокирано от избоялата растителност, но пикът на случаите на охапани идва през юни, юли и август, обясниха от регионалната здравна инспекция. Според професор Стойчева, най-опасна от болестите, пренасени от кърлежи, е кримската хеморагична треска и лаймската болест, но не по-малко коварна е марсилската треска, която е и най-масова. Е много важно ранното отстраняване на паразита. Тогава вероятността да зарази е минимална. Ако бъде отстранен в първите часове, той просто няма възможност дори да зарази човек. Трябва да бъде отстранен внимателно, да не останат частици от него в кожата, защото предизвикват токсични реакции. Лекарите препоръчват кърлежите да се вадят с ръкавици и да не се пипат с голи ръце. Само за последната седмица охапаните в региона са над 15. Брой на поразените дори може да се окаже в пъти по-голям, защото до лекар стигат само случаите, в които има осложнения, обясни професор Стойчева. Пръскането на тревни площи срещу паразитите в Пловдив и региона също започна, като преди това те масово се косят, видя нашия екип. В Техническия университет в Пловдив започна четвъртата международна научна конференция «Техника, технологии и системи», или накратко «Техсис 2015». Това е най-голямото научно-техническо събитие под тапетата, което се посвещава на 70-та годишнина на висшето учебно заведение. За тридневния форум в Пловдив се събират българския и европейския научен елит от всички професионални направления, по които се обучават студентите. Целите на форума е да се представят научни разработки, да се доказва научен принос и да се обменят идеи. Конференцията е част от световен научен цикъл на обмен на технически знания. Служители на Вътрешното министерство събират пари за деца на колеги с благотворителна среща по волейбол. Спортната проява, която ще се проведе на 1 юни, ще участват младежкия отбор по волейбол и представители на областната дирекция на МВР в Пловдив. Каузата ще подпомогне семействата на 15 деца. Уточни Татяна Бърбулова, темата е от утро с DCTV. Вижте. Благотворителният волейболен матч е под надслов с обич за децата в памет на бащите герои. И има за цел да събере средства, които ще бъдат разпределени между децата на загинали колеги. Очакваме да се включат колеги, тяхните семейства, да дойдат деца, да бъдат съпричастни към каузата. Има дарителска сметка, която всеки може, разбира се, да даде своя принос към дарителската кампания.
Също така и парите от вход, които ще бъдат събрани на място, ще бъдат разделени между децата, да бъдат дадени паричните средства като пари и подаръци, които фирми, които сме събрали с благотворителна цел. Много фирми се включиха в тази идея. Така безвъзмездно бяха, откликнаха много бързо на нашата молба за така призива за благотворителност. Благотворителната изложба под патронажа на председателя на Общински съвет, архитект Илко Николов, успя да събере 1000 лева за пътуването на вокална група Сладорана. Както ви показахме по-рано, ученичките спечелиха право за участие в 8-я международен фестивал на изкуствата Орфей в Италия и в момента търсят средства за пътуването. Парите са събрани от откупки на картини, дарени от авторите си за благотворителна инициатива. Набирането на средства обаче продължава. Остават броени дни до крайния срок. Това беше по-важното до този час на деня. Останете с програмата ни, вашите новини, мнения и препоръки изпращайте на сайта dcnews.bg. Централната емисия новини започва в 18.45. Успешен ден, дами и господа!